след всяко ортодонско лечение имаме така наречения ретенционен период. Това е периода на задържане на резултата от ортодонското лечение, а именно да осигуриме стабилност и дълготраен ефект на това, което сме постигнали като подреждане на зъбите. В периода на ретенция ние поставяме така наречените ретайнери. Ретайнерите биват два вида – подвижни и фиксирани, като подвижните ретайнери се разделят на вакуум ретайнери и ретайнери, които са подобни на ортодонските подвижни апарати. Фиксираните ретайнери представляват плетени дъги, които се залепят от вътрешната страна по контура на зъбите в фронталния участък от кучешки до кучешки зъб в долната челюст и от кучешки до кучешки зъб в горната челюст. Обикновено ретенцията стои и ретенционните апарати се задържат при подрастващите пациенти около 3 години, а при възрастните пациенти, които вече са с доста по-сериозни пародонтални проблеми, за цял живот. Лечението с Aligner и Invisalign е свързано с поставянето на атачменти по външната повърхност на зъбите. Атачментите са приспособления, които играят ролята на допълнителна опора от една страна, за да може да се съкрати броя на алайнерите и лечението да бъде максимално ефективно, и от друга страна да можем да направим всички премествания, които в много случаи са доста сериозни и имаме нужда от допълнителна помощ, допълнителна опора. Атачментите се поставят в самото начало на лечението и се махат в края на лечението, когато се свалят съответно и последните алайнери.